Често ми се задава въпроса как да се молим. Свободно ли да се молим, с готови молитвени правила ли, с готови формули ли. При всеки човек е индивидуално, но не случайно църквата ни е постановила молитвени правила. Тези правила са написани в молитвеник. Има правило за след ставане от сън, правило за преди лягане, преди човек да седне да се храни, след като се е нахранил, преди да влезе в църква, след като излезе от църква. Първоначално на човек това му се струва нещо безумно. Как така? За какво трябва да се моли за всичко това? Когато лека по лека започне да се моли, в началото с кратичка молитва, след това добавя още една. Към Господ Исус Христос, към Пресвета Богородица, към Ангела Пазител, към именния светия дори може да се добави. И в един момент човек усеща как това не просто не му пречи. Той някак си не може да седне и дори на ум, да не прави перформанси пред хората, дори на ум да не си каже тая молитва. Да стане и да се сети, че като се е нахранил да благодари на Господа, тя е едно изречение тая молитва. Благодаря ти, Господи, че ме насити с твоите земни блага. Не ме лишави от небесното си царство. Тази благодарност. И това става от задължение необходимост. Ние имаме тази необходимост и благодарейки, молейки се, трябва много добре да знаем, че ползите са единствено и само за нас.